разбира се, прецените в стартовете и сеторка и доколко той се оказва ключов играч във вашата стратегия? Ами, Матия, всичките му документи вече са готови. Въпрос е на това, на преценка, дали ще започне двубоя. За мен всички играчи са ключови и важни, не само той. Както той, така и останалите, които тренират през цялата седмица. Хората, които играха в дублиращи отбор, също са важни за мен. Абсолютно всички футболисти са важни за този двубой. В интересна истината, докато бяхте тренер на Локомотив, така на първо четене се оказва, че малко отбора, който най-добре познавате и с който най-често се срещали именно Лудогорец, защото влязохте в първата шестица, на това отгоре играта и закупата с тях. Силните страни на този отбор според вас, макар че има някои промени, естествено по отношение играч, най-сериозната силна страна на отбора на Лудогорец? Отбора на Лудогорец има много силни страни. Аз знам много добре в детайли играта на Лудогорец, както и играта, така този отбор разполага и с много добри като индивидуалности и състезатели. Естествено, ние така добре сме проучили и знаем, че отбора на Лудогорец много добре комбинира и добре владее топката. Много са опасни по фланговете и общо взето с доста хора участват в атака. Но има и някои слаби страни, които предполагам, че нашите футболисти след анализите, които направихме, ще ги използват. И ние си имаме своите аргументи. Направили сме стратегия за този двубой, пък и се надявам така нашите футболисти с достатъчно така агресия да контролират срещата. Но все пак не искам да говоря предварително, предстои ни един така много тежък матч с отбор, който е класа, може би най-голямата класа в нашето първенство, отбор, който разполага с голям потенциал от футболисти, дори не знам каква е ротация може да направят, може да сменят някои от основните си футболисти, но разполагат с много равностойни състезатели, което малко така ни държи в неведение с какъв стартов състав ще започне. Живко Атанасов, всичко около него наред ли, защото имаше някаква травма преди мача с Берон, не успяхте да го използвате, но пък имате възможност да го наблюдавате в игрова обстановка в мача на дублиращия отбор. Живко Атанасов, лошото беше, че точно 5 минути, 10 минути преди мача се наложи да го смена, но в крайна сметка Сталев се представи на много добро ниво на мача с Берое, така че ще преценя кой ще е по-подходящ за двубоя с Лудогорец. Той е вече добре жив, като Атанасов на линия, тренира през цялата седмица. Игра и така доста старателно и беше в концентрация на мача с дублиращи отбор. Аз не мисля да пропускам, когато имам възможност, мачове на дублиращи отбор. Направиха ми и впечатление някои от моите футболисти, затова както виждате, те са тук и някои от тях тренират с нас. Ще качите ли отбора на новия? Да, естествено.